Здравейте на всички, това е следващия ми епизод на развитие ми свят. Само предното бях го започнал една къща, обаче ми се преба и не се чуваше звук. Сега ще ви обясня как изглежда къща, значи 2 на 2 така. Тук стените, тя е 12 на 12. Тя е голяма, за може да стените са двойни. Тук така. Вижда, не е нищо особено тази къща. Мен ми харесва така с прозорците да се прави. Тази къща, както казах в миналия епизод, но не го чухте. Казах, посветена е на един мой приятел. Просто той ми даде идеята да го направя. Само малко звука да намалим. Ще го махна. И така, той ми даде идеята за да направя една къщичка. Затова посвещавам тази къща на него. Значи, сега да започнем с обзавеждане. Първо ще ходя да взема малко кобълстон, тъй като ще ни е нужен далечното бъдеще. Значи, сега тази къща там ми отнела някъде към 2 стака или 3 стака и 44. Да го направя това, ама даже повече. Иначе после накрая се получава много хубава. Тъй като аз много дълго време съм се мъчил да я направя така хубава. Иначе вече това трябва да е от другата страна. Така. Да, тук трябва да си направим малко такива пръчки, за да си направим отпочна. Ще направим така, тук ще има двойна масичка. Аз обичам да правя масичките по един много специален начин, тъй като аз не съм виждал никъде да ги прави така. Може да ги прави някой, но аз до тук не съм видял никъде да ги прави така. Така и след това се слага такова потокърче и става масичка. Това е масичката. Така. След това тук трябва да направим печка. Остана ви. Тук ще сложим едно копче за такова и тук едно. Тук трябва да сложим вода, някой писа. Така. Значи, добре. Тук ще е спалната част. Трябва да отида сега да си взема неща само. Значи тази къща не е нещо, кой знае какво, не е супер голямата. Обаче аз имам много хубава идея. И тази къща ми е правил и преди в мой survival, т.е. не survival creative world. Там си измислих цялото нещо. Сега къде са ми кофите с вода, кофа без вода. Значи, когато я измислих, беше много як станала. Ще направя клипи за двете ми къщи в Creative. Те са много хубави, поне за мен. Едната не се получи много, но няма. Да, няма право. Така. Сега
да, какво търсим? Ей, това търсим. Не, това вече не ни трябва. Нищо не търсим. Значи, сега само да видим. Какво става? Ето така съм го замислил да бъде, само че тук ще направим, имаме такива, значи, добре. О, не. Ще го вземам. Към. Значи това към. Ако има лак, се извинявам. Но, може би, сигурно ще има някакъв малък лак, предполагам. На мен играта в момента ми лагва. Това трябваше да правя. И във Facebook качвам една снимка и те вече почват всичките да коментират глупости, споделят. Тук споделят си ми хора. Значи за малко ще спра клипа. И здравейте отново, виждате тук сега съм си събрал вълната. Един стак вълна. Не ми трябва много, но все пак събрах. Значи аз събирам така вълна и дърво, като съм си направил портал за ада. После в ада веднъж си изгубих, обаче винаги си взимам обсидиан, за да мога да си направя портал за навръщане, ако се изгуба. И така, направих го и то ме спадна на една джунгла, така, не джунгла, ами горичка. И там на тази горичка аз постоянно ходя да взимам неща. Може някой път да ви я покажа. Но само може да не ви я покажа, защото ме мързи. Значи сега тук ще направим два лаптопа. Ще ви покажа как става. Само че ще са малко дървени, защото ме мързи сега да хода. Че без това клипа не е много дълъг. Не мога да го направя много дълъг. Абе, какъв си ти бе? Какъв си ти бе? Абе, какъв си ти бе? Клика да ми се изстрелват. Къде отиде бе ти бе? Чак толкова да ми се браво, те играта не всичко нещо. Не всичко ще отиде до къщата. Значи това тук е моя врод. Аз съм го играл не повече от 15 минути, даже малко. Сега аз много не играя вече толкова Майнкрафт. Играм не много. Включвам го за 5 минути, там нещо да погледна, понеже аз тегля по някакъв модове. Го включвам да погледна или текстчър паци като се тегля. Го включвам за малко погледна. И ето това е лаптопа. Тук са два лаптопа. Значи тук ще сложи така. Така. Вземем кофра с вода. Така. И значи това е почти готово.